Дами и господа, ще ви съобща нещо. Вече няма да правя YouTube видеа, защото ще се разделим за може би месец и половина или 2 месеца, най-вероятно. Защото приключва от днеска втория сезон от моите YouTube видеа, които правя. И ще се видим през вас за новите ми видеопроекти, които през септември, на 15 септември, ще публикувам YouTube видеа. А вие можете да гледате моите вече, които през тази седмица и по-миналата съм публикувал в YouTube. Съм качил. За повече информация, ако искате да гледате и в другия ми YouTube канал, господин Мерим Джейн, там са другите ми видеа. Влезте, линк долу към описанието ще оставя след това видео, защото, както вчера ви казах, нямам толкова абонати, нито гледания нямам. То зависи само от вас. Лайкнете бутона за лайк и харесвайте моите видеа в YouTube и се абонирайте за моя канал. Аз не ви карам по насила, ако имате желание, ако и вие искате, ако ви харесват моите видеа. Днеска няма да коментирам ще реагирам на песни или на нещо друго от сорта. Просто ви казвам с това видео, че няма вече да публикувам до тази по другата седмица. Никакви видео няма да качвам повече, защото ще почвам третия си сезон в YouTube. На 15 септември ще се видим и ще публикувам вече видеа с Славка Джи. Защото вчера ви казах, тя няма тук, тя е в София. Някои от вас ми писаха вдолу под коментарите. Така. И сега вече няма вече да кача видеа с това видео. За всичко последете ме и във Facebook и Instagram, няма да повторя повече. И край. Ще се видим на 15 септември. С това видео обявявам последното си видео като втората година за абонатите си. Чао! Приятно гледане с моите видеа и гледайте. Чао от мен. До септември месец.